който по хепли не може да спи, има и други методи. Но природни без хапчета. Хапчето за мен винаги е нещо правилно. Не, че съм против. Примерно, ако има възпалителен процес, тялото да вземете антибиотик, това е окей. После има методи, които да изчистим това, което се е насложило вътре в самото тяло. Но дори и да не вземе антибиотик, аз тези очистителни практики си ги правя редовно. Имам ученици, корема, прави кунджала. Но това трудно вика, аз как ще го правя. Не как ще го правиш, опитай. Всичко е опитване. Опитваш, не става, опитваш, не става, опитваш, не става, опитваш, става. При повечето хора обаче не опитват, не става, не опитват, не става, не става, как не става. Как не става? Кунджала, какво беше се набилно и това е където се пие гореща вода с морска сол. Корема го разклащаме, повръщаме, после пием една чаша хладка вода, повръщаме и не е факт как корема го раздвижваме. Подробно съм го описал. Значи това нещо прави стомаха железен. Железен, разбираш. Аз съм имал такъв тежък безстък, просто влизал съм в болница много пъти заради него. Благодарение на тази кунджала всичко изчезва. И до ден днешен, това са 25 години, всяка сряда, това нещо си го прави. Един път седмично. На мен ми отнема точно 5 минути. Отделяш 5 минути на седмица, за да имаш перфектно храносмилане. Какво да ви кажа? Вместо да вземем разни добавки, вземи си това с това, вземи си онова с това, пълни глупости. Сега има хора, където виждат много зор с... не могат да повръщат. Мога да им кажа там някакъв трик. Допълнителен, по-хубаво да се пробва с това. Иначе тези самолити, които са от остров Хилс, мастиковото дърво, мастиката, тя помага много. Тя се продава и по аптеките, има и като напитка в Гърция мастиха, с малко страните, така. Но там казва, след хранене, пиваш там една малка чашка 20 грама, не помага. То смисъл за храносмилане. За храносмилане. Тогава не е необходимо евентуално да се повръща. Да. Който вече въобще не може да повръща, му казвам, намери си от тази смола или мастиката си намери. Вече виждал съм и в България продават тази мастика. Тя дори в Гърция е така. Той там не е пият. Той е някакъв такъв слаб ликьор, 10-11 градуса. Вкуса му малко странен, но на някои хора пък им харесва. Това вкус на смола и си помагат на храносмилането по този начин. Но лично аз си карам с кунджалата. Ако е дишане правите, както казвате, това, което е четвъртото дишане, за самия гръбначен стълб, дишване и издишване, да изравним дишването с издишването. Тъй като когато изравним дишването с издишването, в тялото настъпва една ритмика. Примерно вдишваш 10 секунди, издишваш 10 секунди. А тая ритмика води до хармония. Един шейх така казал на ученика си, иди, виж гърда какво става. И излезал ученика, връща се, вика, учителю, вика, навсякъде, вика, е някакъв факт. Побоище, вика, изнасилване, грабежи, не може да се живее това време. Излезал учителю, връща се, вика, няма такова нещо. Мир, любов, хармония, цари навсякъде. Разбирателство, къде ги видят трябва. И той го питал как. Той му казал, синхронизираш крачки. 5 крачки вдишваш, 5 издишваш. Тая хармония, която се натрупва в теб, тя е около теб. Той е като магнит. Всичко е много елементарно и просто. Има хора, които искат да го изкарат, че е сложно. Търсят някакви скрити знания, някакви богомилски истории, примерно, някакви тракийски мистерии. Никакви мистерии няма. Всичко е пред очите си е ясно. Обаче ума се развива в тези глупости, в тези тайни, някакви загадки, някакви такова. Те му дават една продължителност и той постоянно търси това нещо. Египетски загадки, тракийски загадки, не знам за какви загадки. Как живели египтяните, помните ли? Или пък Атлантида. Там пък какви неща се развиват. Моля, това не може да опише. От два реда написани от Платон, ако този човек не беше написал това нещо, до ден днешен никой нямаше да е чувал за тази Атлантида. А понеже той е написан и сега му почва да си фантазира каква е била Атлантида. Как били облечени Атлантите, с кой воювали, какво е било управлението и така нататък. А има единственото историческо доказателство, кой знае колко е историческо, може да е била някаква първата фантастична книга, примерно, написана.
Аз едно някой да прочете някаква фантастична книга от Айзек Азимов и да тръгне да търси фондацията. Ума естествено ще намери доказателства за всяка една глупост, за да се даде продължителност, разбираш ли? Аз ви казвам, Атлантида е нямало никога. Кой може да ме обърне? Никога. Доказателство, освен там 2 реда в Платон, няма да. Обаче ума се вълнува. Даже преподават атлантически терапии. Плащаш 500 лева, 1000 лева атлантически терапии. Това такова нещо въобще не е имало да правят терапията. Все пак има някаква история, има неща, които се променят за кодекса, но има се раса, има... Виж сега, това, което е минало, нас не накасае. Йогите, това, което е минало, нас не накасае. Нито това, което ще стане там някъде в бъдещето. Нас накасае това тук в момента. Ако има страдание в това тяло, да погледнем откъде идва това страдание. Ако има нещо, което не е както трябва, откъде идва това нещо? Да проследим нещата до корена, до първоизточника. А не да се занимавам с някакви глупости преди 50 години, 100 000, 2000, 10 000, какво е станало? Има хора като Мегана Руми, като Кришнамурти, в които това разбиране е тръгнало. Не, че трябва да ги приемем за някакви хора като божествени и т.п. Това е просто един белег, че всяко едно човешко тяло е достъпно до тази енергия на разбирането. Това е смисъла на моята лекция. Всяко едно човешко тяло има достъп до енергията на разбирането и трябва да види кое ограничава неговия достъп до тази енергия. Може да ви питам нещо за четвъртата техника? Конкретно. За четвъртата? Да. Само вреди. Практикувано, може би 2 години стана, може би повече. Бях стигнал до 3-4 часа на ден и помогнах се за моите проблеми тогава. И аз имам проблеми с целия корем от много години. И бях стигнал до дишване половина-2 на минута за половин час, 1 час. Няколко месеца обаче имам подуване. И спадна ми, в смисъл, не мога да стигна това като преди сега, максимум първо съм на 3 дишвания. Не мога да сваля на това, просто не ми стига до тук. Въздух как да стига? Не след това нямам киселини и всичко, А това можава да правиш ли? Ами нямам проблем с повръщането, много ми е трудно повръщане, за да знам. Бъркаш това навътре, бъркаш, ще стане. Аз винаги съветвам хората, всеки ден по няколко минути, 5 минути, 10 минути, почти прави пълно йогийско дишане. Правя да 20 минути да стигна. Корен, гардираме, не вдишваш, корен, гардираме, не издишваш. Тоест това нещо дава, разширява капацитета на друг. При мен, което е помогнало, е плуването. При плуване също се получава разширяване на капацитета на дървето. Той проблема може би е по-скоро в корема или в този отсек някъде тук. Защото аз въздух имам, върша някакви неща. Но притискането тръгва отдолу. Това, което казвам аз да се прави, нали, когато издишаш, а не сядат халки. Това го първа да. Гимнастика на корема ли си прави? Само на голям. Значи, когато правим това нещо, масажираме вътрешните органи, включително и сърцето. Това е много полезно. Всяка сутрин си правя по 100 изтегляне такива. Без да дишаш. Правиш няколко дълбоки вдишване и издишване. Издишаш, навеждаш се леко напред, ръцете тук и започваш. Так. Това напред-назад или се върти? Напред-назад. После може и наори с въртение от там, надясно, наляво. Това са неща за поддръжка на тялото, които са полезни. Но пак казвам, по-важните неща са тук. От тук тръгват всичките проблеми. Разбираш ли? Самият факт, когато казваш аз имам проблем, ти не осъзнаваш, че азът е проблема. Тъй като аза иска нещо различно от това, което е в момента. Както сега той има проблем тук и казва аз имам проблем. Проблемът е, че ти искаш нещо различно от това, което става в момента. Значи ти паднал си на някакви секунди, карай се на тези секунди. Защо това го отчиташ като проблем? Просто това е състоянието в момента, точно. Да, аз съм окей, просто се... Не трябва да искаш нещо... Не, че го искам, чудя се... Виж, искането на нещо различно от това, което се случва в момента, е един от основните проблеми на цялото човечество. Всеки не е доволен от това, което е в момента.
момента. Всеки има някаква представа, която е различна от случващото се и той иска да догони тази представа. По този начин се къпи супер много енергия. Тая енергия, вместо да се насочи навътре и да се акумулира и да се увеличи, тя започва да се храби. Когато правим тези дейности, които са около нас, центробежните, ние изхъбяваме супер много енергия. Това са центробежни дейности. Докато центростремителните навътре практики са акумулирани енергия. Иска просто питам по-скоро, аз окей съм в този момент е проблема, а то не е проблем. Идеята ми е такава. Дали мога да правя още нещо? Аз искам да увелича практиката. В смисъл да продължавам. Другото е, казах, плуване и конджала. Да. Което може да е евентуално да помогне. Пробвай се с тази мастика, надали тук някъде. Вземам съм тя смесен, помагаме няколко пъти. По-скоро си мисля за тези, които се начакат на Лан, Бран, дали. Не, са глупости. Дърчи си карамфилчета за всяка правим също е полезно. Аз постоянно се нося в чантата и шен си карамфил. След сутрин си дъвча, след всяка правим пак дъвча. Дори има дни, където нямам по 2 дена, пак си дъвча. Дъвченето на карамфил е нещо изключително. Имам един ученик, той се пристрасти на простите карамфилчета, където да ходи по джугон и това е карамфил. Много е хубаво. Карамфил е нещо уникално. То се дърчи, после гърта ли си? Не, не сплюва. Ти като го дъвчиш известно време, Да. това, което е полезното в него, той изчезва, остава с някакви трици. Така, друг въпрос имаме, че вече се ориентираме към приключване на лекцията. Да опитам по дървишкия танц, понеже дясната ръка е нагоре, лявата надолу. Ако човека е левичар, има ли значение? Или няма? Няма. Трябва да пак дясната нагоре. А защо е това ограничение? Това не е ограничение, това е традиция. Вярвам, че традицията до някъде е ограничение, ако ти го мислиш, че е ограничение. Ако не си антитрадиционен, казвам ти това е нещо, така се прави, ти така го правиш. Както примерно аз ти казвам, сега взимаш лъжицата и ядеш с широката част, ти ме питаш защо да няма сега дръжка. Нищо, защото това е правилният начин и точка. Аз не разсъждавам върху такива неща. Защото това е излишно гъбене на енергия. Казваме, това се прави така, правиш го така, точка. Не знам аз който ще открием топлата вода, защото трябва да се прави така, прави се така. Вярно, има техника, в която, примерно, аз съм внесъл корекция. В йога има упражнение за очите. Както Норбеков ги е взел и се е направил едни модули, да това всичко за пари. Глупост от всякъде, както да е. Тази техника, очите наляво, надясно, нагоре, надолу, кръпчета и така нататък. И аз преподавам на деца 4-ти клас. И едно детенце го виждам, че не може да прави това нещо. Му казвам, виж сега моето дете, аз си гледай пръщата. И то почва така да гледа пръщата, нагоре, надолу, кръпчета. Тук най-вече на кръпчетата, понеже аз съм срещу тях, там 10-12 деца правят, аз ги наблюдавам. Опа, това детенце с пръщата, виждам, че стават при него нещата доста по-добре. Викам, от тогава, това е било преди 15 години, от тогава до ден днешен това упражнение го преподавам винаги с пръщата. Това детенце ми беше учително. Виждаш, че нещо става по-добре, значи не трябва да има и ограничения в тази традиция. Да, за това казвам, това сега противоречие на това, което казах. За лява-дясна ръка. Вие сте подобрили на Норбеково положението, казвате край на човек. Това не е, но Норбеков казва, че просто ги е взел. Това са от йога. Те казват така, лявата е надолу, това е до сърцето. Разбираш ли? Да. Вярвам, че сърцето може и има хора от дясната страна. Но те са казали са така или иначе това въртение с сърцето според мен въобще не е свързано. То е свързано с мисълта. Мисълта при всеки един човек, дали е десничар, левичар, сърцето да отлява от дясно, при всеки един мисълта се движи по часовната стрелка. Когато се въртим обратно на часовната стрелка, тази мисъл се разрежда и може да се случи пауза. Това е практика. Самото въртение. Ръцете как ще са прави, както те на теб долу. Вярно, там традицията е такава, когато го правим, ние си ги държим така. Окей. Аз се спазвам тази традиция, за мен няма проблема. Ако кажат наобратно, наобратно ще ги сложим. По-важно е другото, за мисълта, нали? По-важно е да
да си обратно нещо. Това е важно. Нали? Самата практика е това. И за да не звучи последно като конспирация, това, което говорите, доказано е, че мисълта се върти по часовника. Да, значи е доказано. То си научни изследвания на тази тема доста. А това тези хора са го видяли. Всъщност тази практика, където я правят дервишите от 800 години, тя се прави преди това от шамани от преди 5-10 хиляди години. Вижте, просто се взели тази практика. Тая практика е вкарана, нали, в тая религия ислям, Да. но тя реално няма нищо общо с тази религия. Той затова и Мевляна Руми казва, това е учител, който го признава всяка една религия. Той казва така: нашата религия е религията на любовта. Казва, влюбеният не е мюсюлманин, бъди сигурен. В религията на любовта няма вяра и безверие. Влюби се и никога не ще си поделен. Тоест, влюби се означава ти и тая универсална интелигентност да станете едно. Не ще си поделен е да няма това разделение във вътрешния свят. Да кажеш, аз съм това, аз съм това, аз съм това, аз съм това, аз съм това. Трябва да разбереш, че аз да е нищо. Това е една отправна точка, която приема нещата отвън за свои. Затова така, ля иляхе иля Аллах. Има само Той. Няма асите, има само Той. Ако ти виждаш, че всяко нещо е Бог, тогава това разделение ще липсва. Благодаря ви много. Това беше